Спрете да се плашите и да се самообвинявате. Страха, това е сериозно нещо. Колко често се тероризирате със собствените си мисли. И то идва само от вашите мисли, във вашата глава. Никой там нищо не прави. Просто сами се самонавивате и въртите едно и също нещо в главата си. Когато имате време, направете списък с вашите страхове. На една страница запишете. Кои са вашите страхове? И срещу тях, на другата страница, запишете нещо положително. На всеки страх нещо положително запишете. Мислейки, вие не решавате проблемите си. Просто полудявате от притеснение. Натоварвате се и то прекалено много. Понякога имате чувството, че ще ви се пръсне мозъка, главата от мислене. Направете тази практика и съм сигурна, че ще го усетите, ще разберете. На едната страница пишете страховете си, на другата срещу тях пишете, замествате страха с нещо положително. Например, страх да не ви изгонят от работа. И какво от това? На другата страница пишете, нека ме изгонят. Има и друга работа. Не е толкова страшно, че да откачате, да полудявате. И така, решенията се появяват само когато сте спокойни. Това го запомнете. Само когато сте спокойни. Тогава идват решенията.